кажи, това е Данчо Поп от Русино, председател на Спорт Лайф. Да. Како се чувствуваш, бате Данчо? Много убаво. Како се проявал по коцкарниците сите свет? Сите пари съм проиграл там, свет не са още. А кажи ја таа со мачите в казиното. Ка си е рекол парите на сигурност. Вика, дека е пензията, викам, пари да се на сигурно место, јас съм ви цурил, јас не мога да извадам. Чао, пиеш това. Бате Данчо, а е бал ли си някоя жена да усетиш какво е? Бате Данчо, а Русиново каков град? Велиград е заберен. Велиград ли? А ти Спорт Лайф, одил ли си там в кладилницата? Кладиш ли се? Ще правиш? Вода, Всеки ден? Кои най-вече ги кладиш? Кои типуваш? Кец, двойка? не ще много. А? Апни, да ти се стори.